Дете с къса юздичка на езика. Понякога подвижността на езика на детето е затруднена. Това може да се дължи на къса юздичка на език. Юздичката е тази тъкан, която свързва езичето на детето за пода на устната кухина, когато обаче тя свързва езика по-към върха му към пода на устната кухина. Е възможно тя да бъде по-нееластична или по-късичка. Поради това детето има нужда от повече усилия по време на сукане. Когато отворите устичката на детето, то не може да изкара езичето си извън долната устничка. При сукане могат да се появят тръпчинки на бузите. Детето се изморява по-бързо и при снемане от гърда е възможно езичето или брадичката да треперят. При кърмене на такова бебенце имате по-често разранявания и рагади на зърната. В подобен случай можете да се постараете да сложите детето по-надълбоко, така че да засуче по-надълбоко ареолът. Можете да ползвате и силиконови зърна. Нерядко с времето към втория-третия месец на детето е възможно този проблем да намалее. Това се дължи на подобряване и на хармонизиране на сукането. При това детето израства и има минимални промени в областта на лицето.